Повечето млади хора не осъзнават всъщност колко са богати, защото истината е, че парите наистина не могат да купат всичко. Когато си млад, в някои отношения си много по-богат, отколкото някога ще бъдеш. Реално всеки един от хората, които обичаш, всички близки са до тебе. Може да нямаш пари, обаче винаги може да им се обадиш, може да ги попиташ за съвет, може да се посмеете заедно. Винаги има някой от другата страна на телефона. Мислиш си, че всичко това ще бъде за винаги, че никога няма да остарееш, че здравето няма да се влоши, че вашите винаги ще бъдат до тебе. Но ако си млад, осъзнай колко си богат. Ако имаш родител, ако имаш храна на масата, ако имаш покрив над главата, наистина осъзнай реално каква привилегия всъщност имаш. Наслади се на това богатство, докато го имаш, защото съм сигурен, че дори милиарди да имаш, кога ставаш на 60, родителите ти вече не са до тебе, би заменил абсолютно всичко, за да можеш да им се обадиш по телефона и ги питаш как са. Ако на теб ти е писнал фалшиви гурута, които обещават бързи пари, тази бизнес общност ще ти промени живота, защото има истинска стойност. Просто кликаш линк в описанието, избираш общност и влизаш при стотици хора като теб, които градат истински бизнес. Всяка седмица се учиш от ментори, които са генерирали милиони, а не на празни обещания. Стъпка по стъпка получаваш всичко, което може да ти трябва от хора, които вече са го постигнали.